Здравейте, здравейте, приятели, здравейте! Аз съм Габриел, момче най-хубаво на света. За хора, които не ми познават, за хора, които са нови тук в канал, не забравяйте, абонирайте се, споделите канал, дадете лайк и коментира. Днес няма да говорим много, защото днес ще реагирам на Ергенет, новите сезон, трети сезон. Аз исках да бъда нов Ерген, но BTV не ми покани. BTV, защо ти не ми покани? Аз за да бъда новият Ерген. Мисля, ще да бъде по-забавно с мен, но ще реагирам дали този човек, дали този нов Ерген, той е найс, той е добро или не. И искам да видя също мацки, жените. Ако тази сезон има по-хубав жените от предния, от първа или от втори сезон, не знам. Аз още не съм гледал, но искам да гледам. Няма да реагирам много, защото видео ще бъде много голям. Няма да кажа много неща, но кажете с мен, плей! И невероятна хармония. Баща ми за мен е пример за подражание. Какво всъщност означава един умен, можещ, стабилен мъж. Като седна на маса срещу него има 5 деца и аз трябва да го бия поне с едно. Така съм си казал. С времето отношенията ми с майка ми стават все по-съкровенни и дълбоки и почвам да осъзнавам всъщност колко много обич ми е дал този човек на мене. Желавам ти да си себе си, да си спокоен, да си уравновесен, да гледаш красотите наоколо. Защо те трите има същата панталон? И панталон изглежда същата цвят. Защо? Но той не е лош, той изглежда добре, той е си майка му. В себе си любовта тя ще дойде. Тя е човека, който ме е накарал да усетя и да разбера какво всъщност е безусловна обич. Тя винаги е давала много повече, отколкото е взимала. И това нейно качество го има до известна степен в мене, защото все пак ме е отгледала и ми ги е дала всичките тия неща и на мене. И затова ще съм и вечно благодарен. Искам тая енергия да пренеса и в моето семейство. Даже задължително искам да пренеса в собственото семейство. Каквото е за теб, каквото трябва, то ще приятел, много говоря, аз иска да видя жените. Вселената си знае работата. За мен семейството е свобода и смисъл. Жената до мен, с която си представям да създам семейство, искам да бъде спонтанна, освободена, да знае как да се забавлява във всеки един момент, искрено да си обича живота. До себе си представям една уверена жена, която с гласа си, очите си и поведението си да изкарва мъжкото в мен. Не случайно зад всеки един успешен мъж стои една силна жена. Това е клише, обаче е клише, защото е вярно. Няма модел, просто трябва да усетя. Искам, когато влезе, да се почувствам така, все едно гравитацията ми изчезва. Аз съм безобразен романтик. Ако намеря правилното момиче, се чувствам в облаците, свободен, готов и възможно най-силен. Защото съм намерил човека за себе си. Когато обичам, истински съм готов да си дам живота и всичкото ми за човека, който обичам. Бил съм и нараняван, изпитал съм и лоши чувства. Ако мога така да кажа, минал съм през много неща, но историята ми ме е довела до тук в момента и нямам никакво намерение тя да ми влияе по какъвто да било начин за напред. Затова ги оставям тия неща на страна и влизам абсолютно чист за това, което ме чака. Искам да се влюбя, искам да си намеря човек, искам да си направя семейство. Готов съм за много начало. Знаеш защо казвам, че той няма да намери? Всички Ергенет, който беше в тази програма, тази предаване, така за предаването, никой не е намерил любов. No. Никой не е си жената, който той избере. Винаги е така. Надявам се ти да намериш някоя, който ще остана си тебе, брат. Ако не намериш, приятно, надявам се тази сезон да има много хубави жени. Надявам се. Много искам това. Чакай.
Не знам как се чувствам, защото не мога да си представя какво ме очаква. Единственото, което усещах, беше как ми бие сърцето. Добър вечер, Арък. Знам се това как се... Искаш да срещнеш? Не мога да кажа, че имам конкретно описание. Нямаш. Човек, който си обича живота. Как ще се казва? Леки такива работи. Там и сърцето ми ето тук, примерно, защото днем какво да кажа, съм пълен кретин, но там след това как се рисувам си лица, как слиза, Той не е лош. какво ми каза, какво минава, след това как отивам до там, след това как се седна с всичките, как аз отивам там и сърцето ми ето тук, примерно, защото днем какво да кажа, съм пълен кретин, искам си Кой има нещо против си това, прави това за Имаш ли в главата си, примерно, описание на момичето, което искаш да срещнеш? Не мога да кажа, че имам конкретно описание. Човек, който си обича живота. Прави твоята света. Общо взето. Защото човек, който си обича живота и е свободен, той грее с това. Около него въздух е лек. Ти си човек с голямо сърце, но достатъчно голямо ли е за 26 дами? 26 дами. Истинската любов е всъщност само към едно момиче. Така че може да хлътнеш към няколко, но реално ще се влюбиш в една. И, знаеш, вярвам, че ще я намериш. Брат, аз винаги казвам, най-хубав начин той да намери тази истинска жена, той трябва да прави секс и всичките жена, 26 жени, кой с кого секс ще му хареса повече, избери. Това е най-лесно. Вярвам до толкова силно, че искам да ти дам нещо. Защо ще избера някоя и после секс искам да ти дам. ми хареса? Ето това. Какво е това? Това е един изключително красив годежен пръстен, който искам да стои в теб до финала. За да ти дава кураж и да ти напомня защо си тук. Защото предстоят 3 от най-вълнуващите месеци в живота ти. 3 месеца, които се надяваме, че ще дадат началото на един нов живот, изпълнен с любов. Готов ли си да видиш момичетата за първ път? Абсолютно. Готов съм. И аз съм готов. Всъщност, ти вярваш ли в любовта от пръв поглед? Вярвам. Вярваш? Да. Аз вярвам. Добре. Брат, аз вярвам много в любовта да първ преглед. Нещо такова. Да, аз вярвам много. Аз когато виждам някоя жена, която е красива, аз вече останал в любов и вече отивам там и казвам I like you, bro. What's up? I like you. Аз съм така. Аз не... В такъв случай, ако се влюбиш тази вечер, моля те, не давай годежния пръстен. Ще го държа. Пази го до финал, защото ще ни прецакаш яко. Няма. Разбрахме ли се? Разбрахме се. Добре, приятел. Благодаря ти много. Желая ти късмет. Първата от дамите идва. Успех! Мерси. Вълнението е голямо. Седя там, гледам в небето и се опитвам да си контролирам мислите, които припускат навсякъде. Сега ще е хубаво си спомниш как се говори нормален български език. Да си отпуснеш гласа. Нормален български език. Той не е българин. Има някой, който ми каза, че те най-вълнуващото, може би тук някъде и моето момиче. Това вярно ли е? Не знам. Роклия, как е тази жена? Казвам се Екатерина и съм на 25 години. Работя като модел. Родом съм от Русе, но съм дете на смесен брак, като баща ми е българин, а майка ми е рускиня, но нейните корени са монголски. Мама винаги ми е казвала, че съм наследила най-доброто от двата народа, но като бях малка смятах, че е недостатък да си различен. С времето разбрах, че всъщност е моето предимство. Според мен красотата отваря много врати, кара хората да се държат по-любезно с теб и е най-прекия път да постигнеш
желанията и целите си. Вау! А не най-прекия лошо път. също. Помага. Правилно. Често ми се случва да ми правят път, да ми отстъпват място, да ми отварят врати. Случва ми се понякога и непознати да ми помагат, без да съм търсила помощ. Даже се чувствам като принцеса. Нямам нищо против това да ми се случва, даже ми доставя удоволствие. С годините разбрах, че когато искаш нещо, трябва да отидеш и да си го вземеш. Аз самата съм плод на такава любов. Тези жени винаги казват тези неща. После, когато предаване ще си грешни, те ще започнат да казват, Родителите ми се запознават в Москва, като баща ми е на бригада. А майка ми има човек в себе си, но баща ми се влюбва в нея от пръв поглед. Баща ми веднага е разбрал, че това е жената за него и е бил готов да направи всичко, за да я спечели. Ходила километри до телефонната кабинка само за да я чуе. Пишел е всяка вечер писма, в които е казвал, че няма да спре да се бори за нея. И всичко това си е заслужавало. С брат ми сме израснали в едно семейство с истинска любов. Тази по филмите, която не предизвиква никакви съмнения, която винаги е там, винаги се усеща, винаги знаеш, че има човек, който ще се погрижи за теб. Затова и аз няма да се откажа, докато не срещна тази любов и не изпитам тази емоция. Да, вече знам. Може да... Вече знам. Кой си? Към мен се приближава една изключително красива жена, все едно излязла от филм на Фелини. Брат, защо няма гравитация около нея. И аз тогава забравих как се казвам. Алек. Аз съм Екатерина. Много е приятно да се запознаем. И накрая ме погледна в очите, усмихна ми се и като че ли цялото притеснение ми се изпари. Как се чувстваш? Ами, не знам дали съм по-притеснен от тебе. Аз не знам ти дали си притеснен въобще. Много. Аз очаках много този момент просто. Не знам дали ти си притеснен. Много. Аз също. Сърцето ми било устремено, пулса ми се увеличава. Толкова се бях развълнувала, никога не ми се е случвало. Изглеждаш абсолютно невероятно. Благодаря ти също и си много чаровен на живо. Алек е много красив. Нямам търпение. Брат, тя каза, че ти си грозен на снимки. Само си красив на живо. Да потъна в сините му очи, ако мога да не изплувам никога. Носи един подарък. Този подарък е символ на любовта между моите родители. Баща ми е българин, а майка ми е рускиня. Те са общували много дълго време посредством писма. Това също е руски плик. Много усилия положих да го намеря. И в този плик има едно писмо, в което аз разказвам какво за мен е любов. И ако искаш, мога да ти го прочета. Ако желаеш да го чуеш. Винаги. Това писмо е заявление, че съм готова да се отдам на човек, който мисля, че го заслужава. Истинската любов е щастие, подкрепа и сигурност. Дава ти сила. Чакай. Тази жена, тя е рускина и българка. Тя е половина. Означава, тя е Путин и Бойко Борисов. Чакай, кой е президент? Как се казва президент на България? Не знам, защото Бойко Борисов е по-известен от президент. Той или той? Той е министър. Да, мисля, той е министър. Кой е президент? Как се... Не знам. Вдъхновява те да мечтаеш и те кара да желаеш. Тя споделя целия си свят с теб и ти обещава да го прави, докато той съществува. Факт. Ти какво мислиш за любовта? Аз бих написал същите неща дори. Бих описал любовта по подобен начин. И това много ми харесва. Готов ще я срещнеш. Готов съм. Затова съм тук. Много се радвам, да я срещнеш в моите очи. Прелесна си. Благодаря. Много ти благодаря. Супер. Елесно си го проверя, си го чета. Надявам се да си го пазиш дълго време. После като се успокоя малко, ще го прочета пак. Това за мен е много специален момент, наистина. Той няма да го пази. И всъщност се надявам Когато първо да си остана в сърцето ще... на Алек. Надявам се по-късно да се видим пак. Ще се видим.
Пехаш мале. Аз казах. Мале. Направо е като нарисуване. Като нарисуване. Много е хубаво. Шест. Добро начало. Чуваме ни сирени. Идва един пожарникарски камион и не знам какво става. Пожара ли сте гасил? Не. Ми хареса креативна, но Казвам се Габи и съм пожарникар. Пожарникар. Адреналинът е точно това, което ме кара да се чувствам жива. Скачала съм с бънджи, скачала съм с парашут, карам кросови мотори и бих казала, че съм много добра. И след всичко това нещо реших да се запиша в Академията на МВР. Исках нещо повече, реших да не е само тръпката и удоволствието и затова реших да скоча в огъня буквално. Извинява, Дашка. Униформата и цялото бойно оборудване понякога тежат точно колкото мен. Но това не ми пречи да опорвам шлангове наравно с мъжете от екипа. Ето това са раклите с шлангове. Това, мили хора, е шланг. Габи, не искам да чуя за лекции за пожари. Ето, че има това. Мале. Привет. Здравей! Аз съм Алек. Аз съм Габи, приятно ми е. Радно се запознаваме. Тя е много... Много съм притеснена. Аз също, спокойно. Аз също. С двама сме. Надявам се, моето идване да не те е притеснило. Не, даже ме отпуснат. Аз съм пожарникар, вече уча 4-та година. Ще бъда инженер по пожарна и аварийна безопасност. Това не познам такъв човек. Радвам се, ще бъде много забавно. Ще почитания за което. Наистина. Браво. Много Много хубаво. Тя е много активна, много се смее. Благодаря. Може да ви тя е много притеснена, защото когато си много притеснена, много изнервена, започва да се смее много и тя прави да, тя е притеснена. Супер лъчезарно момиче. Габи, Дашка. Приятна енергия ви дава по нея. Хайде, аз съм за Габи. Много ме впечатли. Вау, виж какви ярки има тук. Чудесно е. Бъди спокойно, не се притесняваш само ти тук. Още не съм казал нещо за жените, за... Много съм впечатлена от Алек. Да започвам да усещам да те роди стомаха. От тук нататък не знам какво може да стане. Здравей! Здравей, Катерина. Габи, приятно ми е. Впечатляващо влизане имаш. Моето влизане мисля, че е много ефектно и много запомнящо се. Не мисля, че има второ такова. И няма и да има. Какво прави човек за един мъж? Да, за една любов, моля. Обаче е много красив. Габи, не ми хареса. До сега ще няма една жена, която ми стана. Аз въобще забравих какво да ми кажа. Тя е... Вървя и го гледам. Не са лошо, но гледам. Даже сърцето ми не знам да се чува. Видях през прозорето и ми стана лошо просто. Защо? Защото искаш много добре. Наистина. Чудесно. Хайде на здраве, ние явно сме Здравей. Чакай. Тази мисля, ще бъде хубаво. Тя е с много хубава рокля. О, принцеса? О, вау! На секундата ми привлече вниманието. Има нещо много магнетично в нея. Мисля, тази жена
ти хареса? Аз съм Валерия Дакова, на 20 години, от град Дупница, работя като модел и уча икономика на отбраната и сигурността в УНСС. Безумна комбинация съм, но това съм аз, екзотичен подреден хаос. Представете си Роня, дъщерята ми разбойника, едно към едно. Преди година се запознах с един фотограф. Той беше шокиран, че досега никой не е използвал екзотичната ми визия. Предложи ми да направим една фотосесия и се оказа, че камерата ме обича, както и аз нея. Качихме снимките и те гръмнаха. В момента ангажиментите ми с всеки изминал ден растят и съм доволна, защото се занимавам с това, което харесвам да обичам. Мечтая да създам мой собствен бранд с малко по-разчупени дрежки. Мисля, че имам усет към модата и мога да направя от 2 парцала за 5 лева страхотен аутфит, който изглежда, че е 5000 лева. Главата ми не е само за красота, със сигурност. Ще драпам с зъби и ногти, за да направя живота ми такъв, какъвто искам да бъде. Няма какво да ме бутне, защото вече минах през най-лошото. Най-близкият ми човек е моята майка. Мога да я нарека пример за подражание. Тя е всичко, което имам на този свят. Когато бях на 18, тя почина от рак. Беше болна 7 години. Съжалявам. Извинявам, аз не обичам да видя хора тежи. Не обичам да видя хора тежи. Хора не трябва да бъдат тежи, че трябва да бъдем щастливи. Не може да се направи за нея абсолютно нищо. Сестра ми ме чу. Искам да плача. Се оказа без бензина. Известно време, след като мама почина, че на 15 годишна възраст. 2 месеца след като мама почина, развих социална тревожност. Известно време не можех да изляза от вкъщи, не можех да отида до магазина, да разходя кучето или да изляза с приятелите ми. Дупката, в която бях попаднала, се оказа бездънна и тогава доста от моите приятели ме предадоха, а имах най-голяма нужда от тях. Те има само 20 години. Затова единственото, или поне едно от нещата, за които мечтая, е човек, с който ще мога да се чувствам спокойна, да му имам доверие, да мечтая и да бъда себе си. Никога не съм срещала мъж, на когото мога да разчитам. Единственото нещо, което съм получавала във връзки е огромната вредност. Наситила съм се на скандали, искам спокойствие. Но знам, че това е възможно само с правилния мъж и вярвам, че той е някъде там. Там, където отивам. Той не е вергена, той е турки, който реагира ергена. Привет. Приятно ми е да се запознаем, Малена Джигоси още по-късно. Стига, да. Много го харесах. Много. Как така? Как така? Валерия, много ми е приятно. Още не познаваш, как така вече харесва? Феноменално. Благодаря ти, но е малко сложно с тази рокля. Едва се справя. Да. Тя носи нещо. Значи, аз съм ти донесла едно нещо. Обичаш ли да си похапваш? В десятката. Оцели. Окей, значи ще ти готвя. Но остави го това. А филми обичаш ли да гледаш? Много. Предполагам си гледал Лейди и скейтникът. Да, преди много време. Тази вечер аз ще бъда твоята лейди, а ти моя скейтник. И от теб зависи кога ще спрем. Какво това? Само ще те помоля да задържиш това. Искаш директно сега ли? Това ли ти дата? От теб зависи. Леле, колко е дръзка. Тя да не се спагети. Той малко се притесни.
казвай първата целувка ли е това? Не още. Добре. Той не стигна до края, което малко ме разочарова. Така, ама аз и много рязко му влязох. Не. Или да? Да. Да ли? Май. Това е влизане. Ще се видим след малко. Чакай. Страхотно си. Тя ма е леко с конфузия на моята реакция. Но това съм аз. Тя е умна. Иска да даде първата целувка на него. Но само той не се остави до края. Чакай, не веднага. Да ли? С самото запознаване целувки да се раздават, не знам колко е приемливо. Целунахте се? Не знам. Как не знаеш? Не гледахме. Не видяхте ли? Еми да сте. Честно казано, бих се почувствала разочарована, ако има целувка. Наистина ли го целуна? Ние дали гледахме с теб? Какво Так му щях да питам дали има хубави устни. Имам. Ще ми се, аз да съм първа. О, хора. Ей, това няма. Следващата дама. Я. Казвам се Памела, на 26 години, от град София и съм завършила дигитален маркетинг. Мечтата ми е за в бъдеще да започна свой собствен бизнес в тази сфера. За мен винаги е било важно да бъда самостоятелна и към това съм се старала през последните години от своя съзнателен живот, за да мога да издържам своето семейство. Щастие. Това, че не да познавам всички жените. с моята сестра пасиво. Няма не да познавам всички жените. Защото видео ще бъда много голями. Аз не искам така. Искам само... Обожавам музиката и много ми харесва, че тя е решила да се запознае по този начин. Тя е срамежлива, тя е много срамежлива. Здравей! Привет. Само да не ме кара да танцувам, защото не мога. Ще трябва да танцуваме. Аз не мога. И аз! Добре. Страхотно! Бих казала ти да ме водиш, обаче. Не знам как. Чак се. Значи ние ще си намерим нашия начин. Може е така. Нашия танц искам да изглежда точно като това, от което имам нужда. Спокоен и бавен. Как си? Добре. Притесняваш ли се? Разбира се. Обаче съм заредена положително. Много светиш. Да. Извинявай за рок. Не. И аз съм зареден положително. Да не можем. Всичко е прекрасно. Точно така. Хубаво, Хаша. Благодаря. Разкажи ми нещо за теб. Моля. Искаш още ли? Да. Добре. Добре. Е така. Тя не иска да танцува, тя иска само да... само всичко ще е супер. Тя не иска да говоря, иска само да танцува. Какво се прегръщат от само в начало? Не, те танцуват. Аз съм Памела. Александър. Приятно. Казвам и Алек. Алек, много хубаво име. Много си сладък. Като твоето. Мерси. Си много красива. Много благодаря. За мен Алек е изключително сладък. Много красива. С прекрасна усмивка, което за мен е много важно. От пръв поглед се вижда още по стойката му, че той е джентълмен. И майка ми сигурно ще го хареса. И какво? Кажи ми нещо за това. Какво? Да започна с това, че Какво занимаваш? съм скорпион. Го знаеш. Добре. Което никой не харесва, но... Скорпион, го знаеш? А в момента, да кажем така,
последните години се преработих и сега съм се отдала малко на релакс, защото ми дойде в повече, но се надявам след това да се залавим отново за работа. След? Да, тъй като съм работохолик и няма как, да. И да. Аз съм Памела. И семейка ми ще го хареса. Съм много работлива. Как? What the fuck? Има сфера, в която искам да се насоча, но ще разбереш по-на... Разкажеш после? Да. Благодаря ти, че дойде. И аз, че ме приехте. До после. Чао, ще чао. дойда при теб. Ще те чакам. Аз невероятно съм насам. Мерси. Аз направих серенада за Алек, но със сигурност очаквам следващия път той да направи за мен. Тази жена изглежда като Жоржина. Естествено, бе. Естествено се дръж, бе. Жената на Кристиано Роналдо. До сега само една, който ми хареса. Тази, която има много татуировка. Не знам как се казва. Тази е хубава. Тази среща е хубава. Много впечатляваща дама. Тази среща е хубава. Габриела. Габриела. Изглеждаш невероятно. Дашка. Откровенно ти го казвам. Благодаря. Аз съм Габриела, 25 години, от град София. Аз съм национална шампионка по плуване, имам над 40 000 км в дата. Моите треньори възлагаха на мен да спечеля първото олимпийско злато след Таня Богомилова. Бях изключително дадена на спорта. Ти си плуваш, това не ме интересува. Искам да видя. Не искам видят да е много голям. Не ме интересува как плуваш. Това остава с теб. И се надявам да го запазиш. Надявам се да е едно много яко преживяване за всички. И много искрено. Тя не е много също. И за мен също, и изглеждаш невероятно. Ти също и за мен ще е огромно удоволствие да се познаем по-близо. Да. Трябва да те оставя, колкото и да не искам. Нали така? Ще се видим пак с много. Да. Благодаря. Аз ти благодаря. До после. До после. Да, ми харесва. Тя не остава там за много време. Изказваме, трябва да я оставя. Трябва да се види с другите жени. Тя е... Страхотна походка. Ослепително момиче. Нямам идея какво се случи между нас. Тя е интелигентна. И това сърце, което се раздели на две равни части. Да видим дали могат да се съберат. Добър вечер. И те посреща ме. Много сте мили. Не хареса тази жена. Много красива. И вие. Аз съм Екатерина. Габриела, приятно ми. Валерия, Габриела. Габи. Валерия. До сега. Габриела, приятно ми. До сега, който ми хареса. Габриела и Валерия. Моето сърце. Валерия, Габриела. Да му го става половината и по-натам да го съберем отново. Има логика, добре. Но не ми хареса. И на него му хареса. Да, това е важно. Това е най-важно. Имаме бяло вино и розе. Желаеш ли? Това е нашата домакиня. Аз съм вашия домакин, понеже влязох първо. Това е добро начало. Екатерина за мен, тя ми направи най-силно първо лошо впечатление. Имаш много хубава усмивка. Мерси. Тя ми изглежда прекалено мила с всички, прекалено усмихната, но такива хора не съществуват. За мен хората, които се усмихват на всички, всъщност не се усмихват на никой. И вие сте невероятни всички. Само ние ли сме тук за момента? Не е по-добре. Ние като бяхме само двечки. Доктор, който прави устни на тези жени, той работи много. Защото преди да тези жени да влезе там, той отида при доктор. Нищо против. Валерия, Памела, Габриел. Той не иска да забравя. После, ако някой пита, аз как се казвам?
Ти чакай, ти не си Валерия, нали? Не, аз съм Габриела. Как се казва Валерия? Той помня. Валерия. Какво? Как си? Добре, ние с теб не сме се запознали. Не. Алек, приятно ми. Аз съм Васка, приятно ми. Вече хареса ли си някоя? Нищо не мога да кажа. Ще си харесаш. Готов си? Мерси. Защо той гледа жената, която му прави това? На него там не тази жената също е хубава. Тази жената, който прави макияж, също не изглежда добре. Този човек ми изглежда, той много обича жените, той изневерява много. Не изглежда това. Боже мой! Когато не знаеш как да върви се това, не купи! Използва маратонки. Ей, боже! Здравейте, аз съм Барбара, на 23 години съм и съм собственик на салон за красота. Обичам да се глезя, обожавам да пазарувам и съм влюбена в лукса, но не се срамувам от това. Затова работя на 3 места. През деня правя маникюри, а вечерно време съм в дискотека барманка. Спя по 3 часа макс. Нямам никакво свободно време, но не се оплаквам. Никога не съм получавала нищо на готово и не бих искала да бъда длъжна на никой. Не може да се намери такъв човек, който да каже това е благодарение на мен, което имаш. Всичко съм аз съм човек. Барбара, вече разбра, че ти си да не го правиш маникюри и после ти си барка нищо не може да ме спре, така че... Така се казва. Барменка. Да, ти правиш бира. Да. Много си красива. Благодаря ти. Приятно ми е Барбара. Алек, разкажи ми малко за теб. По принцип съм маникюристка, имам салон за красота, но се занимавам с борба. Буркиня съм. Сериозно? Да. Много яко. От колко време? От около 8 години. Тоест ти си, окей, ще ме надвиеш, според мен. Също така съм и треньор по борба. Квалифициран. Благодаря ти. Ти също си много готин. Наистина. Биеш ме от всякъде, знаеш. Благодаря ти. Много си чаровна и понеже виждам, че си малко притеснена като мене, спокойно. Моля? Не, помислих, че съм. Помислих, че съм. Гледай. Почна добре срещата, но все пак да си кажа. Давай. Ако ме ядосваш, Да. искаш ли да разбереш какво ще се случи? Какво? Искам. Искаш? Сигурен си? Добре, хайде тогава да ти покажа една хватка. Добре. Заставаме борческата, предполагам, знаеш как. Не Или знам кое е знаеш? борческата. Ще танцуват ли? Не. Ляв крак напред. Така. Леко приклекнал. Добре. И напред. Така. Стойно. Се бият. Май. Бе. Не.
Оле! Сега ти показвам една част от хватката. Добре. Другата ще видим. Надяваме се да не я видим следващото. Продължението да не се вижда. Ако не слушаш, ще пи вратлето. Трябва да се пазим от нея. Страшно си. Много се кеф, че дойде. Благодаря. Искаш ли да се прати? Да се вие. Супер голям джентълмен, супер мил, прави комплименти, но уникален. Добре дошла. Заповядай. До след малко. Чао. Здравей. Как се казваш? До сега. Кой ми харесва? Аз съм Габи. Барбара. Валерия. До сега. Много. Габриела. Барбара. Памела, приятно. Барбара. Много Екатерина. Барбара. Накратко, как ти казвам? Барби. И друга. Габриела се. Струпали са се като кокошки на жито, сякаш ме очакваха да дойде да ги заредя малко. Аз съм си искрен човек и си казвам всичко так. Are we here? Okay. Are you here? Okay. What the fuck? Здравейте, аз съм Теа Де Анджелис. Аз съм актриса, професионален танцор, модел и диджей. Обожавам техномузиката. За мен тя е... Аз съм закърмана с техномузиката. Музиката за мен е любов. За крехките си 24 години вече се развивам в няколко творчески направления. Не бих искала да се фиксирам за момента в нито едно, да се фокусирам само в едно, тъй като смятам, че съм... Да, вече разбира, че ти си диджей, актрис, и обича да се снимаш. Това беше разбира. Който върви към... Фойерверки. Фойерверките гърмят и пръщат, а тя стои с корони и ме гледа. Придобих усещането, че много сериозен човек идва. Коронясен човек. Тежка персона. Това няма да приключи, тя да влезе. Не ми харесва. Жени, защо не върви? Колко време трябва да чака? Чувствам се красива, чувствам се готова да се срещна Алек. И вместо да хода така с високо вирната глава и това да ми създаде едно самочувствие, аз гледах как да не падна на тези камъни и то на психологическо ниво, като се стараш да не паднеш, вместо да ходиш високо уверено, ставаш по-притеснен. Кралицата на купона дойде. Смалек. И се оглежда за своя крал. И е срамота, точно още повече за една актриса така да се случи. Аз съм Тея, много ми е приятно. Чуда се вече какви глупости да говоря. Страхотно. Говори какво ти дойде на ум. Само и само за да успокоя притеснението си. Притеснявам се да не се изложа и най-вероятно точно това ще се случи. Може би си срещнал вече някой от дамите? Да. Много ли са и по-хубави ли са от мен е въпроса? Добре, няма значение. Ти че изглеждаш чудесно. Не, ти изглеждаш по-чудесно от мене. Притеснена съм, развълнувана съм, нямам търпение да се опуснем и да чакам да си направим много лудопарти вътре с момичетата. Лудопарти? Да. Ще правим лудопарти? Еми да. Когато се притесня, ръся малко, за да ми е по-забавно. Тройка, четворки, петлички, 20 да се стъписам и да искам да избягам бързо. Просто нека малко пинем и да се пуснем и тогава... Така ли тръгват нещата? Да. Ами честно казано, малко съм притеснена, ако трябва да бъда честна. Аз мисля, че там има нещо за пиване. Да.
Тази жена ми напомня в другата сезон. Имаше една жена, която се казва, как беше? Не. Забравя как тя се казва. Нямам търпение да отида там. Добре. И да те почакам там. Добре, с голям кеф. Малко да разчупим леда. Добре, супер, ще го разчупим. Аз не съм се сдухала, просто на самото запознанство мина тъпо според мен, защото трябваше малко да го заговоря, това. Искам да ми разкажеш малко за теб. Той като ме пита с какво занимаваш, аз все едно изобщо не знае какво да говоря. Аз съм актриса, танцор, модел, развивам се в няколко направления като цяло. Малко ми е още трудно да менежирам всичко това. Да, искам и се да развия пълния си потенциал в няколко творчески направления. Тя не каза диджей. Тя забрави всичко, какво тя прави. Смяташ ли, че беше хубаво? Прекрасно си. И ти? Според мен хвана веднага енергията ми, понеже се опитах така телепатично да му подскажа, че ако може така по-бързо да приключим. Ей! Да, чух едно повикване. До после. Да, ето виждате ли, аз се притеснявам за глупости. Обаче аз това го бях забравила от цялото ми притеснение. После, когато момичетата ме посрещнаха, аз продължавах да съм тоя идиот. Милейди, здравейте, момичета! Добре дошла! По принцип, аз изобщо не съм притеснителен човек. Изобщо не е типично за мен. Идеята е да съм кралицата на купона. Въпросът е, че кралицата малко се притесни и сега има нужда от своите прекрасни други принцеси, които да се забавляваме заедно. Всички се притеснихме? Да. Имах цяла концепция какво да си говоря с него, а направо като го видях всичко забравих, притесних се и ми направи впечатление, че има много хубава усмивка. О, да! За мен това е от... Защо всички други жени и гледа така? Никой те иска тук, не знам защо си тук. Никой те иска тук. Огромно значение. Аз също имам за мен хубава усмивка. Ама ти влезе много грандиозно. Така ли? С фойерверки. Само аз ли влязох така? С фойерверки. Да, до тогава нямах никакво притеснение. Според мен няма как да не ме е харесал на пръв поглед и той. Това е абсурдно, но все пак аз самата можех да покажа нещо повече от визия в мига, в който ме видя за пръв път. Малко трябва да живне партито, според мен. Тук кралици. И аз да си ходим, освен. Барби, надей. Лично аз не видях някоя, която да не ми хареса. Може би само Барбара е малко по-враждебно настроена, така ми се струва поне. Ама си и такава в цветовете на Барби и косата. Благодаря. Тъпото е, че с тази заявка фойерверки накрая се притесних. Ти да не си ми свят. Чакай ми Селена. По-скоро ще я избягвам. Дори да прави коментари, няма да ги чувам. Ще е просто като вятър, ще съм пълно безразличие. Има бив и там сега. Защо? Какво има? Прилага хватки. Стига сте ги плащали. Тя е много бойна личност. Бойна? Прилича ми на изкусителна принцеса. Тя е 2 в 1. На изкусителка, защо бойна личност? Що поправи някакви хватки? Не. Хватки? Как казваш, че се казваш? Барбара. Стъпваш на криво. Добра си на първа грешка. Барбара не казва защо, иска да го запази в мистерия. За мен тя няма да съществува и според мен това е единственото, с което мога да я убия. Повече отколкото с тези бицепси, които са много здрави и да, мога да се бият много жестоко, но това никога не би го направил, защото не е данско. По-скоро тази сила си я паза само в крайни случаи при самозащита и обикновено всеки е бил убит след това. Обаче може ли грим? Грим за... Грим? Грима? Давай, ела да му правиш грим. Някой вика грим и отляво забелязвам отдоле, че един бял анцук как пристига.
Чакай, че имаш нещо тук. Мисля, този човек... Виждам и лицето и виждам жената, който прави грим и хареса се. Директно се заковах и очите бяха абсолютно прекрасни. Той винаги казва грим. И е много красива. По-спокоен ли си? Че ми изглеждаш малко вдървен. Всичките момичета са тук заради тебе. Не дей се притеснявай. Щупи го този гипс. И беше много странно, защото никой не ми го казва това. А тя си го позволи да ми го каже. А то си абсолютната истина. Готино да го слушаш, трудно да го направиш. Така е, да. Аз мога да ти покажа как се прави. Какво? Тази жената... Тази жената също... Грим за... Грим. Давай. Ела да го правиш грим. Някой вика грим и отляво забелязвам отдоле, че един бял анцук как пристига. Чакай, че имаш нещо тук. Аз казах, има нещо за тази жена, която прави грим. Виждам и лицето и виждам очите и бях... така директно се заковах и очите бяха абсолютно прекрасни. И е много красива. По-спокоен ли си? Че ми изглеждаш малко вдървен. Всичките момичета са тук заради тебе. Не дей се притеснявай. Щупи го този гипс. Ми харесва как тя влезе. Никой не ми го казва това. А тя си го позволи да ми го каже. А то си абсолютната истина. Готино да го слушаш, трудно да го направиш. Така е, да. Аз мога да ти покажа как се прави. Аз просто стех да припадна и си казах: Yes! Добре си тук. Аз съм Васка. Приятно ми. Да. Чакаме. Тя с какво дойде? И аз не видях. Не беше с кола. Shiny girl. Аз съм Ани, вече официално за мен удоволствие. Абсолютно удоволствие. Казвам се Васка, на 23 години съм, от град Гоце Делчев и изучавам фармация в Софийския университет. Вече съм последна година, заради теб съм тук. Последна година уча фармация. Може да прекъсна, но дойдох заради тебе. Поемам риск. Добре, това за мен е... Да, тук съм заради тебе. Много си красива. Много благодаря. И ти много си красива, да знаеш. Тази жена ми хареса как тя влезе, ми хареса всички на нея. Ми хареса. Ми хареса тази жена, ми хареса. Тя не е... Красота, вау, пишеш, бе. но ми хареса. Тя ми хареса. Красивите очи на това момиче. Тя влезе, виж, тя влезе различна от всички жена. Тя не трябва да има си хубави роки, тя имаше нещо. Как и тя влезе ми хареса. Наистина ми хареса. Аз бях, вау, идеята беше хубава. Всичко беше хубаво. Аз мисля, тя беше някоя жена, която работи там, да прави грим. Наистина, аз, когато тя влезе да прави грим за първи път, аз, как и той гледа, и аз казах, не, има нещо с жена, има нещо с жена. Наистина, тя също дойде, за да бъде вергена. И ми хареса как тя влезе, защото беше различен от всички жена. Всички жена идва си кола, бла-бла-бла, да влезе си рокля. Тя не, тя имаше нещо да показва и беше много супер, много ме хареса. Добре дошла! Това е приятно, много си красива. Майко ми, сега верно ли ми трябва грим? Чакай малко. Ти каза, че го изненада с каквото и... Ние тук си говорим. Доста интересно, емоционално. Така, да, нямаше подарък. Да, реших да не му подарявам нищо. То беше достатъчно. Представлението. Изглеждаше много сладичка от разстояние. Ами сладичка ми се стори, смисъл такава скоклива, цак-цак. Няма лошо. Малко ми приличаше на това зайчето на жената на Бъгс Бъни.
Лола Бъни. О, много сладко. А притесни ли се? Малко да бъда искрена. Това, що ме малко е добре, значи, според мен. А ти? Аз бях по-скоро притеснена. Според мен половината сме притеснени, другите са развълнувани. Да. Аз съм по-скоро, бях супер спокойна и изведнъж се притесних. Не, аз мисля, тази жена, която говоря сега, как тя се казва? Тея. Мисля, никой от всички жена и хареса. Наистина. Когато тя започна да говори, всички само гледа така. Никой ти пита, защо казва? Да, мисля така. Да, много е красив. Много. Готов съм за изненади и въобще си нямам представа какво ми предстои. Прекрасна си. Александър съм. Аз съм Надя, приятно ми е. Само Надя. Повече. Не е съкръщение. Един от най-сюрреалистичните моменти от моя живот. А това не е ли код? Код е. Понеже аз се занимавам с програмиране, съм ти написала нещо, което ще се опиташ сам да разгадаеш. Okay. Запознах се всъщност с съвсем различни и красиви дами. Казвам се Кияра, на 24 години и съм по-фолк певица. Винаги получавам това, което искам. Знам как да спечеля един мъж и Алек ще ме. Кияра! Тази кукла съм я кръстила Кияра. Тази Алек. Да познае. Добре. Алек. От емоцията, която преживявах през цялото време, все едно съм гледал някакъв филм. И тъй като аз в работата ми много обичам да снимам, ще ми позволиш ли да направим снимки? Позволявам, разбира се. Добре. Колкото пожелаш. Добре. И се чувствам изключително привилегирован, че тия жени искат да ме опознаят мен. Сега само да се снимам. Коя е тази принцеса, която идва сега? Аз съм Шармина, на 26 години, работя като модел по целия свят и живея в Израел. Не мога да се оплача от нищо, живея живота, който винаги съм искала. Блясък, високи сгради, скъпи коли, бижута, чанти. Водя луксозен начин на живот и искам да поддържам това ниво. Красива съм и го знам, това поражда много ревност. Завистта на жените към мен се вижда просто в очите им. Виждам просто като ме видят как лицата им позеленяват. Те просто не могат да ме траят. И има за какво да завиждат, това е със сигурност. Умея да флиртувам, знам как да се държа с мъжете. Не съм момиче, което стои в ъгъла, отивам и взимам директно това, което искам. Да, вече знам, че ти си Инстаграм жена. Ти си страхотна, Грация. Благодаря. За мен удоволствие. Шалом. Това означава здравей на иврит. Аз съм Шармина. Родена съм в България, но живея и израснах в Израел. Може ли пак името, за да го запомня? Шармин. Шармина. Шармин. Извинявай, че аз малко съм зацепен от това, което виждам пред себе си. Благодаря. Просто и си изгубих ума. Той изглежда само гърдите. Да. Той изглежда само гърдите. Алек има най-красивите очи на света. Дълбоко сини очи като море. Аз също се радвам да си тук. Да. Зашеметяваща си. Неговите очи ме върнаха от дома, защото аз живея близко до морето, обожавам морето. Искам да ти подаря нещо. Това се нарича хамса. Има го във всеки еврейски дом. Хамсата всъщност ни предпазва от лоша енергия, от лоши очи. Това е нещо, което едното ще бъде в теб, другото ще бъде в мен. Приемам. От всякъде приемам. Това е сякаш малко ти предлагаме брак.
Да. Сигурна съм, че ще събера много лоши очи. Нормално е с толкова много жени на едно място. Всяка една красива жена знае за какво говоря. Не е лесно, но пък аз знам много добре как да се справим в такива ситуации. Благодаря ти. Благодаря ти. Ще те видя след малко. Добре. Тя просто е шармантна. Шармантна Шермин. Здравей! Здравей! Много си хубава. Защо никой? Как може да си толкова? Как няма да ми кажеш на къде да ида, на коя страна? Дори не ми забеляза. Да, се казваш. Аз съм Шермин, приятно ми е. Аз съм Тея, много ми е приятно. Посрещаха ме само две от момичетата. Аз нямах проблем въобще и те да не ме посрещат, така че да се оправят. Ти българка ли си? Аз съм израснала в Израел, да. Майка ми е българка. Заповядай. Благодаря. И къде живееш предимно? В България или? В Тел Авив, не. Здраве. Специално в България. Здраве. На здраве. И така, по случайност бях в България да посетя дядо ми, роднини и реших да участвам. Чудесно. Да, защото видях красивите сини очи на Алек. Да. Какво ти е впечатлението от него? Много е мил и предразполага за разговор с него и ми помогна, като се обърках с посоката. Да. Така че, да. Джентълмен. А какъв е този подарък? Този подарък е хамса. Има го аз му обясних и на Алек. Има го във всеки еврейски дом. Той предпазва от зли очи. И носи много добра енергия на притежателя си. И ще ни предпазва от вашите очи. Да видим. Да видим. Може да не помогне. Да, приятели, ще останам тук. Ще оставам на тази жените. Утре ще продължим с това. Защото видео ще остана много голям. И не искам така. Приятел, това беше реакция за днес. Много ми хареса тази ерген. До сега още няма никакви жени, които ще кажа не, тя е лоша. До сега тя изглежда добре, но ми хареса Валерия. Валерия ми хареса повече. Валерия и Габриела. Другите също са добре, няма никак друг жена, който е лоша до сега. До сега всички наред. И много ми хареса и ще продължа да гледа. Наистина ще продължа да гледа. Не знам дали ще мога да гледам всички епизоди, но ще продължа да гледа, да видя. До сега ми хареса, можем да кажем. До сега ми хареса и ще продължа да гледа. И ще продължа да реагира тук. И вие също, ако има нещо, което вие иска аз да реагирам, може да пишете в коментари, ще се радвам. И да, приятели, благодаря за всички, вие сте супери, вие сте абонат на най-хубав на света. Аз съм Габриел, момче на хубав на света. Чао! Пуф!